аз трябва да имам... Какво го връча уредиш, Мариане? Аре, о! После, бе! Дай тук по-прибра. Аре, хванави! Записа си твоя подарък! Щастливите! Ти като батето и бутата! И като стари времена нямам каквото брати да си. Супер снимка ще стане! Супер, така ще направим! Режисьор и продуцентър! Добре! Казал! Така ще ги снимам! Не, може да високо не снимам, защото ако искаш да снимам. Не, по-величествено от днес, баба, така. Може по-малко. Абе, няма значение, баба. Айде да снимите се. Ще не гледах пак. Супер си. Да затворим очи. Аз се чаках ти да оперираш тук, ама цял ден те личка. Ако искаш дай. Малко. Ми ще ти дам след малко. Чакай, толкова близко е, нищо няма да стане. Ама виждам те идеално да ти кажа. Виждам ти носа, много се оболявам. Няма видичка, шумъско. Трябва да ставате звезди. Така като ме докосваш, аз няма да си. Ама той снима, стига му толкова. Той и другите участниците са важни въобще. Правим ли тянски снима? Няма да правим. Ами да правим и такива те изснихме, аз те чакам тук, пазим си цял шишет и... Давай напред. Абай да ти спукам балоните. Не! Знаеш колко труд сме ги излезли така? Абе, забелязах аз с какъв труд на машината се напълниха с въздух, но... Хайде, няма да го оставам така на коментар. Да, бе, разбира се. Абе, не, това ще спада много бързо. Добре. А трябваше да ли да го изпълним? Къде е, Марча? Ама нямаше време. Не, никакъв случай. Аз ще го пресрещна долу. Не, толкова изобщо да ръцете. Буджат искат с всички да се снима, то не може така. Трябва и по-отделно. Извинявай. Нищо. Така. Айде малко, да направим. Не, чакай малко. Баби тук уме. Много притесняваща тази камера. Извинявай, ама трябва да се прави снимки. Чакай ти да го правиш. Айде. А сега не се вижда. Айде, леле! Никаква концепция, ама... Брат ми! Трябва да вземеш някаква посока, се едно си замислен. Това е. Така. Се едно искаш да кажеш нещо на публиката. Бъди герой, бъди актьор в момента в действието. Не така. Извинявай. Въобще нямам представа къде аз за това почнах да... Облизала, защото я по-високо... Готово ли? Развали. Готово ли, бе? Мари, Мари! Знаете как е така стана? Няма да... Иди вътре в бутилка. Мари! Снимай! Гледи! Чакай, да правя... Чакай, задръж така! Не мърдай! Мари!
кадър, пауза и така нататък. Как да не снимам, бе? Дай ще снимам и вътре. Забавен кадър. Аз искам да се покажеш отгоре. Мари! Отгоре ще ми кажа ясно. Мари, гледай тук. Я правиш Боби Лава, човек. Да дойде ли? Добре. Не си отивайте, брат, не дойде малко. Моли се тук. Брат, моля, моля, откъде да минава? Копелата и там! Внимавай, по-лек. Внимавай. Бройте! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 20! Я погледни по работа. И Мария Илиева, водещ класацията FM Plus Топ 20. Снимки готови? Как бе? Трябваше пише поне, че завършим четвърто. Ти са той къде? Този начин къде писи, къде ти се прави? Да, лонг плей за писи, рек. Ама имаш ли пари за комедия? Не. Школа няма. Тъмнение? Да, в момента за тъмнение и постепенно... Това е един ефект. Добре, значи то мога да го скажеш. Това е за начало. За начало на... Дай още друго да изберем някакво. Това широко кой? Виж. Тоест като избереш фейк, той постоянно ще остава, така или не? Може да го махне. Ето сега. Не ми показва рек обаче. На кое радио сме? Да не помня преди песни. Му вие си духата, разговорете на... Мамата на Гун е интересна. Радост не снима. Марко. Ако искате, много си... Не, мен не ме снима. Прави се снимаш един ден на Велимир. Сега сме вече привеси. Това се прина... Поправи сега! Значи, Ради ти каза, Вели въобще не ме уважава като личност тук и не ще да ме снима. Не те уважавам, но моля ти се. Не ще да ме снимаш, казваш, че празника е за някой друг и не щеш нито с Мари да снима и така. Той ми поръча на мене. Да? И с това и ме снима. Може ми казваш 10 секунди ме снимал. Викаме, това много да изяваш. Трябваше да пошегуваш.